тъстена сива вълна, което покрива почти цялото му тяло. Направено така, че да не мислиш за него като за кръвта и плътта, от които е направен. Защото цялото му съдържание е просто музика. Държи огромната си виола в ръце и свири. Свири леко и божествено. Накрая на дивия инструмент, опитомен от длани и пръсти, се мъдри прецизно разбована лъвска глава. Най-скъпата предобивка, за която е пътил в материалния свят. Очите му са вечно скрити от тъмните кичури жива коса, които падат, за да го скриват от всичко останало. Свири в дъжда с напоеното си до подгизване пълто, което тежи като бремя. Свири в студа, когато кокълчетата му стават кърваво червени и кожата им се пука от сухия леден въздух. Не го спира нито вятърът, нито прежуриващото слънце през лятото. Той е в музиката и музиката е в него. Сякаш смята, че сезоните могат да се сменят само отвътре. Отворена, кутията на виолата стои на паважа пред мъжа и събира монети. Тези древни пари и левчета, които преминаващите оставят, за да могат да откупят поне малко от свободата на неговата душа.